И така, здрасти хора, нали снимаме? Да, снимаме. Тук сме, за да открием новия Готка сезон 1. Тук сме с Марчето, така да я наречем, и Fire6, аз съм Стиви Век, така. Отиваме да чупим дърво, аз отивам да чупя дърво, не знам за вас, вие си почвайте там. Чакайте, видя дали съм ви мютнал. Не съм ви мютвал. Това тук е за мен. Окей. Fire6, защо лефна? Защо ме свързвам? Ами влез пак, моля. Не, изхвърляме от Майнкрафт, ако се чудиш. Ами окей, мютни се ако може. Изхвърляме от Майнкрафт и сега ще казвам. Мютни се ако може, нали? И така, хора, мютни се, моля ти се, мютни се, да. Ти. Така. Така. Аз вече имам кирка и брадва. И аз. Чакай. Всеки да си намери място, къде да живее, като се влезе в сървъра, аз имам да живея сам. Факация, бе. Защото не трябват легла. Аз ще оцелявам сам. Не знам за вас. Що така? Не знам. Просто мисля да оцелява сам за първо. Чакай, къде си? Ами аз се роднах вече. Не, сега не искам сам. А няма ли да оцеляваме всички заедно? Няма ли? Не. Кажи ми координати. Не. Моля те. Чакай малко да е. Чакай поне да си заклеща кукушките. Тогава защо снимаме заедно? Чакай малко. Така, да, почваме да заснемаме отново. Fire6 join. Да. Аз ще да видя. Колко спам, дали има нещо? Не, няма нищо. Окей, Fire 60. Да, така. Защо? Так, окей. Така. Fire6 Марчето, казвайте къде ще живеете, защото аз вече съм си избрал място. Добре, що левкаш на стоп? Аз не знам още. Fire6, що левкаш на стоп? Така. Окей. Чакайте. Така. Някой върви около мен. Окей, май ще сме без Fire6. Да, без Fire6 ще сме. Окей, оправя се. Окей. О май гад, какво беше това? Не беше звучи. Тук имаше крипър. Ей, Това беше крипър. твой късмет. Кой ми е в пещерата? Абе, вие сериозно ли бе? Като ви казах, че не искам да живея с вас. В пещера. Вече не съм в пещера. Да, вече не си. И си на 5 Ама аз си бях долу преди теб. Как ли събираш?
Скелети! Как? Моля те, кажи ми къде си. Там долу. Там долу. Добре, ето те. Къде Видя ли си? ме? Така, чакайте да ми... Хайде. Да, Тия това мутачи. Супер, влизам. Добре, я ще купая на Да това. вземе камък, да може да имаме каменни неща. Добре. Така. Вземи да може да направим печка. Какво Ма, стана? аре. Какво стана? Не, Убирам, какво стана? там. Ще да умра. Ма аз В умрях. пясък си, в пясък си. Да, беше задушена от пясък. Това възможно ли е? Да. Ако падна на тебе. Ама аз се опитах да просто... мърдам, но не можех да мърдам и тук има крипър. И тук. Чакай, как така чакай съм да била ти дам. задушена от пясък? И как да се задушавам от пясък?